Здравейте! Днес ще ви покажем един малко по-прост амортисьор. Става въпрос за преден амортисьор от Mercedes R класа W245, който не е адаптивен и не е на въздушно окачване, на пружина е. Амортисьор е дело на Билштайн, както почти всички такива на това поколение, и е монотюб, еднотръбен амортисьор. Сега, знаете, този автомобил си е относително висок клас и амортисьора, който не е адаптивен, също е доста качествен. По принцип си заслужава да се ремонтира и той, въпреки че цената на нов такъв вероятно не е чак толкова голяма спрямо ремонта, както е при тези на въздушно окачване. Не е вариант да се сложи някакъв aftermarket амортисьор и обикновен колкото да е, защото автомобил е 4x4 е доста тежък. Какво виждаме тук? Както при почти всички, водача, който е масления семеринг, е запресован. И въобще общите проблеми на амортисьора. Смесва газта с маслото, заминава сепаратора, протича масления семеринг и се разбива водача. След ремонта ще бъде сменен водача с разглобяем и амортисьора, де-факто след като мине през нас, става почти вечен, защото ще може да бъде обслужван, може да бъде винаги, да му бъде сменено масло, да бъде сменен лесно масления семеринг, водача и така. Сега ще го качим на стенда, за да видим какво се случва с него. Забравих само да спомена, оплакването е от тропане. Собственика е сменил всичко по предницата, биалетки, тампони, каквото се сетите, но оставя едно финно тропане, като на биалетки, като на едно такова ситно тракане. И след като го изтестваме и колегата си поправи малко бъркотиите, ще го тестваме, защото имаме доста заправяне такива, само че адаптивни. И като правим тук, подредим малко, защото е бъркотия, действаме с този, който снимам. Кратък динамометричен тест на амортисьора преди ремонта, за да видим какво е състоянието. Оплакването, че е доста тропа, въпреки че нямаше някакви конкретни белези много да е изтекал. Съпротивлението му също не е особено голямо за този тежък автомобил. А графиката направо си е зле. Сега ще го отворим и ще видим какво има вътре и как функционира. Ето и вътрешностите на амортисьора. Както споменахме, той е еднотръбен монотюб. Ето, проста тръба, но хунингована. Повечето амортисьори от нисък клас са с две тръби. Значи в тази тръба има още една тръба, в която още една тръба влиза буталото. Буталото, ето това нещо, стеблото с буталцето. През това буталце минава маслото и тези шайби, с така наречените клапано тяло, му създават съпротивление. Те са като дросери. През него минавайки маслото, хидравличното, създава съпротивление и така акумулира ударите. Какви са честите проблеми на този амортисьор? Един от най-честите проблеми е това нещо. Това е така наречения сепаратор. Той си и тук и дели газта, около 25-30 бара азот, от маслото. Когато газта се смеси с маслото при еднотръбните амортисьори, маслото става под формата на пяна и тогава, минавайки през клапаните, през буталото, не създава винаги едно и също съпротивление. Какво е да минава през пяна и какво е през конзистентно масло, през плътно масло. И когато не е едно и също съпротивлението, се получава ударообразно промяна на съпротивлението, което се усеща като тракане и тропане. Сепаратора
се мести в тръбата. Той обаче причинява, местейки се, уплътнява между газта и маслото посредством ето този оринг, тази гумичка. Тя уплътнява в стените на тръбата. Оринга умишлено е направен от NBR гума, т.е. обикновен маслоустойчив опръстен, който в студовете не се държи така, както други материали. Т.е. при доста по-студено време става много твърд и този по принцип е станал почти на пластмаса. Когато стане много твърд, заради това втвърдяване си губи свойствата гумата, става като стара летна гума на пластмаса и спира вече да уплътнява. Като спира да уплътнява, нещата заминават с амортисьора. Ние използваме друг тип опръстен. Подобрен. Силиконов. Ако отворите в интернет и да видите различните свойства между силиконов O-ring и NBR O-ring, ще видите, че силикона го бие по почти всички показатели, особено от към температуроустойчивост. Разбира се, това не сме си го измислили ние, не сме открили топлата вода. Силиконови опръстени се използват при доста амортисьори на Билштайн, но доста по-висока серия. Като това реално сме го по принцип видяли при автомобил с брониран. Автомобил с изчистени проблеми, без умишлено залагани проблеми. Другото, което е водача. Този водач е така тук седи и през него минава стеблото. Вътре е масленият, втулката водач и масленият семеринг, който трудно ще го покажа, защото не знам дали си вижда, това е вътре черното като шайба. Това е маслен семеринг. И в други видеа съм го показвал, кое е най-абсурдното в случая, а то е, че той е алуминиев. Ето, чист алуминий. Алуминиев с пресован маслен семеринг. И другото, което е маслен семеринг е така нареченият сух тип. Тоест не се смазва по никакъв начин между масления семеринг и стеблото, което е доста неприятно, защото бързо заминава масления семеринг, а и заради мекия метал се разбива. Отново, след ремонта, слагаме друг тип водач, който е разглобяем и не е алуминиев. Разглобяемия водач е много хитро нещо, защото при него в бъдеще може да се смени само масления семеринг, а и масления семеринг е така нареченият мокър тип, или тя да знам как да го кажем. С двойна устна е масления семеринг и се получава следното нещо. Част от масления семеринг пропуска малко масло, което смазва между водача и стеблото, и смазвайки между водача и стеблото, друга част отново от семеринга обира този слой масло и го връща обратно. По този начин е така нареченият самосмазващ се водач или самосмазващ се маслен семеринг. Това нещо, пак отново не сме го измислили ние, хора са го измислили доста отдавна, обаче не им се вгражда в такива амортисьори, защото стават вечни. Ако станат вечни, Мерцедес няма да печелят пари. За съжаление. Ремонт на оригинални амортисьори, дори да не са адаптивни, си струва. Има редица предимства, а и най-хубавото, след ремонта си получавате чисто нов, оригинален амортисьор с оригиналните характеристики, без да се чуете, това вози ли както преди или не вози ли както преди. И така, ще снимаме след малко на стенда, след ремонта и след това отива на колата. Финален динамометричен тест след ремонта, след като сме сменили описаните от нас неща. Ще видим сега колко по-симетрична е графиката. Още преди малко ви казах, че това е еднотръбен амортисьор, монотюб. Това всъщност е една от монотюб или еднотръбни Билштайн ги използват само в най-високите си серии. А ако някога се е налагало да взимате или да търсите aftermarket амортисьори от B серия, мисля, че беха B12, B6, B12 и така нататък, които са истински Билштайни, там винаги са еднотръбни, защото това е една от най-добрите технологии за амортисьор, специално особено на Билштайн.
И де-факто за първоначално вграждане Mercedes са сложили доста читав и доста качествен амортисьор, като технология, като характеристика, нищо, че не е адаптивен. И зато и собственика на автомобила реши да си ремонтира оригиналните амортисьори, с които излязва колата. Графиката е абсолютно симетрична, вижда се, че амортисьора стане по-стегнат в целия диапазон на натоварване и от тук насетне го очакват дълги безаварийни километри. Всичко добро!